Здравейте, имаме нов епизод за вас, Inglourious Скънц, номер 31. Както предният юбилейен 30 беше в чест на Влади, който беше навършил 30 наскоро. 31, за съжаление, темата е много банална и глупава, но той е, се пада на мен, тъй като аз правя 31 и се чувствам все по-стар и сигурно нещо ще ми стане. Не, според мен е, според мен е друга връзката тъпия филм, който виждаме. Боговете да, на Египет, защото но... ти си боже. Може, може да не е Защото да... двамата сме божета. Да, темата е Боговете на Египет. <laughs> и тук Канцлайн Кауч, заедно с Димитър Дринов, ще направим едно блиц ревю. Надяваме се да е по-стойностно от филма, но това няма нужда да се надяваме. То ще бъде по-стойностно. Ти гледал ли си този филм? Гледал съм. Да, за съжаление си го гледал. Аз гледах малко от него, обиди ме и го спрях. И като казвам спрях, имах преди напуснах кинозалата и отидох да си взема парите. Защо кашляш докато го казвам това? Защото да съм казвам, болен, че и нямам супори. Го... Като казвам, че го спрях, имах преди, че напуснах залата и отидох на касата да си искам Што, парите. Що бе, общо няма, няма, толкова тъп филм, който не мога да издържиш до края. Не мога. Не мога, опитвал съм се, даже силно ми се е пикало примерно и съм опитвал да стоя въпреки това и накрая съм си тръгнал. Uh, достойни са за уважение в моите очи хората, които могат да напуснат филм. Аз винаги седях като един uh, не зна, на мазухис uh, до края и седях заради Алекс Прояс. Може би ако нямаше Алекс Прояс, бих могъл да го спра и да ходя си искам парите. Но за мен това е един от така... Много го харесвах в младите му филми. Uh, Гарвана да. и особено Града на мрака, който според мен е неоценен шедьовър. Това е много... Много, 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 много добър филм. По-добър от Матрицата, който тогава просто представи така. Визуалната презентация на филма допадна до повече хора. Философията му не бих казал, че е много по-посмислена от тази на града на мрака. Да не влизаме в подробности, но темата за това, че а, какво те прави човек и за спомените, ако ти слоят чужди спомени, дали ще направят друг човек, според мен е уникална. А, филма, филма е наистина велик. И Алекс Прояс винаги съм го харесал, следих го в кариерата му съвсем адекватен филм The, The Knowing, Knowing последно исках да мина през Аз работа. Гаври се с Айза Казимов, не ме интересува, като му, пускам си Аз работа и го гледам, забавляваме, няма проблем. Предполагам, че ти си така. Ноинг имаше теми, които ми харесаха за извънземните, които бяха като ангели, връзката между религията и извънземните беше много супер. Технически двете uh, катастрофи, самолетната и влаковата, бяха супер. И И, финалът, и, и дори, да, uh, малумните реклами на този филм, които бяха брутално малумни, едни от най-тъпите реклами, които съм гледал, от плакати до трейлери не успяха да ме откажат. Бях сигурен, че Алекс Пройас може да направи нещо. Това говори за ноинг. Mm, Или говори за богове. Аз точно това ще те да питам, тия спотове, всичките тия, както, искаме, както и да ги наричаме. А, те, още на ниво трейлър те изглеждат. Ужасни са. Това е, Това е но така, ме, една от най-лошите реклами, които съм, съм гледал. Ама, смяташ, че е лошо направена на рекламата или просто материала е скапан? Ами и двете. И двете. Mm. Първо подходиха грешно. Аз, смисъл, много е трудно да продадеш един такъв филм. Аз, аз смятам, че е трудно да продадеш един такъв филм, който е амбициозен. Оценката ми за този филм, нека да кажа оценката, моята лична оценка, твоята е ясна, ти си излезнал в средата на филма, моята лична оценка ще заинствам един лав на Влади. Да. А, вече да кажем, е амбиция, <laughs> да, амбицията на този филм и творческия потенциал, мрачният творчески потенциал на Алекс Прояс се огъвва в тавана на елементарния сценарий и на бюджета, с който разполагат. Сам, а, сам ще кажеш за твоите любими сцени, които нали. А, като сценография, като, като дизайн са готини, но изпълнението е трагично. Да, да, просто е толкова амбициозен този филм, че трябва да има сигурно 500 милиона бюджет, за да първо за да, да изглежда нормално. Нали, за да, да не е дражно да изглежда, като а, от лошите филми на Холмарк, този филм изглежда по-лош от а, добрите филми на Холмарк. Съгласен си, нали да, визуално да, да, изглежда да, да. болезнено на моменти. Точно това е. Че а, а иначе избежда... а, а иначе дизайн. на, на... дизайнерска като как го да наречем, арт, като, да. като някакви арт като някакви и какво ли още не е, замислена на някои сцени и а, много добре. Страхотно е това, това, което и офскрин коментирах, и примерно с, а, пясъчните змии така да. влечуги или whatever. А, мога да си спомня в Дюн какво е Сандворма. Колко нелепо изглежда нали, предвид, колко е старо, кога е правено, нали сега ако гледаш Остряло е безумно, това на дизайн изглежда страхотно и като компютърна графика реализация и следващия момент поставено в контекста на всичко останало в кадъра Жест. и ми се, губи ми се, ми е, изглежда ми зле и е неприятно. Да, или пък сцените в а, подземно... <coughs> подземното царство и дизайн, например на Сфинкса. Слинг се изглеждаше супер и като реализация, и като дизайн много ми хареса. Подземното царство Ануби Салабао там труповете. И това си мисля, че първите филми на Проя си спомняш колко бяха мрачни. Те бяха мрак през цялото време. И според мен да, той да е ме. имал готина визия. Нещо, което може, ако, го, ако му дадеш 500 милиона и му дадеш да се развихри, можеше да направи нещо визуално прекрасно. Само, че за да си върне то филм парите, трябва да е насочен към тинейджерите. Добре. И, и се сещаш, че всичко това е туширано в една елементарна uh, young adult история от най-болезнените истории. Той е влюме в тая мацка. Тя, е, тя вярва в него, че той като крадец може да бъде по-добър човек и да помогнат някакъв год uh, блок да си върне да си върне трона. Може би трябваше да кажем с две думи. Тъпата история, мани тъпата история. Ама не съм сигурен, че трябва да правиш филм а, за Янка Керактери, да за, да, за да хванеш а, тинейджерската аудитория. Стига сега, ясно е, в момента тази форма работи, обаче имаш филми, които са а, просто яко направени. Значи, речем сега заради Джерард Бътвър, 300. 300 е а, упражнение по стил, нали много по-добро да. от това, нали много повече на нас ни харесва. Но там историята е съвсем различна. И дори да е повърхностно спрямо историята, дори да се пренебрегнати да. някои елементи, той е култово. Ти създаваш нещо култово. Тук просто можеш да заложиш да направиш нещо култво, не С, Да, да работиш да. някаква любовна история, само за да поддържаш под, под, персонаж. Ти ако само залагаше на uh, Джерард Бътлър, Джейми Факин Ланистър и другия <сък> Джефри Ръш, ако на тия три джата. Дори залагаш... Джефри Ръш не успя да. Да, Джефри Ръш, не знам, това е от ония роли, които си казваш. Добре, какво стана, защо, как. Но аз имам чувство, че като четат сценария, и примерно и с агентите, и се срещат на -срещ, на различните митинги, които имат предполагам, и си казват, да, това ще изглежда яко. И накрая, като излезе лайното от а, монтажната, и си казват, май... Не, бе, не, бе, те, те отделните сцени, дори да ги направят, да те кажат да налеят пари и да направят отделните сцени, съм... Са... Самата идея е толкова елементарно представена, че не, не ми хареса, за добрия, добрия Озирис, който предава на сина си, даже не му спомня името какъв бог беше то, Джейми Ланнистър. А, ето и идва брат му и се сбиват да. и той е много лош и събира там разни артефакти, и брони за да стане голям. Uh, елементарен, елементарен е за момчето и бога, който един се учи да бъде по-човечен, а другия да бъде по-божествен. Да, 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 че си здрефам. Е, това е елементарното ниво. Това е елементарното ниво, което всички ние мразим е, е, на, на Янка от Нищо лошо Янка Дълд, дето казваш, може да е яко, но това е елементарното ниво, да, върху от което от... съм. И те са избрали този елементарен, не знам как да го наричам, тая... да, да стъпат на него и възможността, да цялата друга амбиция с всичките други там сценографии, сцени, божествени проявления, Джефри Ръш в космоса и всеки други такива пъти, просто не им стига, не им стига а, бюджет, за да компенсират а, лошия, лошия сценарий, лошата драматурги. Да, и в крайна сметка това дори не е пиршество за сетивата, ако дърчем, да речем някои филми са изпразнени от съдържание. И от сюжети, и от какво ли още не е, поне да си кажеш вау, тук е през цялото време да държиш едно ниво, което да ти е приятно да го гледаш като екшен, като, като ефекти. Между другото, конфликта, не знам дали знаеш, това е египетско е. It's Egyptian. Конфликта между двамата братя. Вандао, Дао, Николас. Абе, Джейми и, и, и Джерард Бътър е просто, защото те не могат да разделят. Е той не е. На... Хедли не могат да я разделят. Един е чука. Той един Шестин, му е Чичо, другия. не му е брат, ама нещо пак. <laughs> Друечка. е Да, Чи, Чичо му. Да. А, брат на баща му, да. Няма да. значение. И двамата са чукали а, Церсей, Церсей и не могат да се разберат. не могат се разберат. <laughs> могат се разберат а това ще ще да е доста по-як конфликт. Между другото, един от... А, а, Яките моменти. Един от моментите бяха гърдите на малката, дето ги да, покаше. през цялото е, време. Тази. Те спираха да я дават Ами, са. Прилича малко. Значи, да, си черни, обаче не, не е майката на драконите. Богинята на любовта беше от, между другото, от Удия Макс и от Удия Макс беше тази извънземната. Двете, тя беше издачка на змии. Ма това са тъпи от... триви, които всеки бъдат. Това няма. Да, това да. са два. О, виж го, триви, знаеш. Майната на тази тривия. тривия. Момичето... не си спомням къде я бяхме гледали. Скоро проверях, но да, симпатично е, радваше така, добре беше сложена. Египетски хубави египетски. Да, и спряха да дават и после елементаризмите почнаха да, да, да валят. А, провален филм. Знаехме, че ще бъде лош, но наистина беше лош и ми е много яд, защото имаше потенциал. Не, не чак толкова или може А, не, аз всъщност още от начало не разчитах да, да ми хареса това. И въпреки, и все пак опитах да го, да го изгледам и както стана ясно, не се получи. Да, амбицията просто а, дойде в повече. Алекс просто про после оплю а, критиците в, в а, интернет. ама какво, какво да оплюваш? Смятам че, смятам, че и публиката оцени а, по достоинства филмът, като не го гледа. Само да. в България тия прости и се гледат. Това беше една от причините, защото нямате за всъщност... А... Дали е толкова Стабилно добър? ли си направи? Не, 200, значи в момента, в който записваме това нещо, първия му уикенд, знаем, че е 240 милиона. Не е най-голямото. Гледали сме по-големите поти. Рони, какво беше? 47. Рони на овци на вещици, там Хензел и Гретъл. Да, да, да. Но, например, на филми, които са близки, да кажем, Гнева на Титаните, който е сблъска две, Титаните 2. Не, да. и този на Тарсем, войната на, какво беше, на Безсмъртните, който визуално беше шедьор, но имаше абсолютно същата на Луна на история, има повече пари от тях. Mm -hmm. Има по-малко пари от Сблъсъка на Титаните, който беше направил почти половин милион на пари, 400 и кусор милион, а, хиляди лева. Аз също не мога да си ги обясня. И, и Clash of Titans, и... очевидно се гледат, гледат обаче Clash of, за... of the Titans, Clash можеше да мине за някакво guilty pleasure, че с, с, скорпионите, с някакви сценки okay, ала okay, ми напомня за, като каза скорпиони, точно за рипофите на мумията. Защо? Да. първата мумия, Мумита. да речем, че я гледаема, след това имаш втора мумия, Мамиритънс, да, и да. след това имаш и Краля mm -hmm. на Скорпионите с калата. Да, да. И, и третата. Пълна, и мази. пълна чекия. Абсолютно. Абсолютно, но а, а, тях публиката не ги оцени в България. А тези филми се гледат. Защо се гледат? Хората като че ли обичат някакво такова развлечение. М не мога да разбера защо, защо защото за, за, за Египет има непознато ли не са толкова Египетските пирамиди владеят хората, но виж, че, виж, че не се представя чак толкова като а, Да, да, и тук с а, това божествения елемент, с а, какво е, извънземни <laughs> Извън построиха пирамидите. Ема не е. Мегаломанията... Ни, нито един елемент в, в този филм не, не е качествена. Ин, дори интересната история на Uh, това, че е много трудно всеки ден да върши най-големия бог, Джефри Ръш, който всеки ден работата му беше да, да, да убива този демон не знам какво беше, някакъв черв и да го променя. Нали, това, това е велико, че най-големия господ е натоварен с една най-скучната задача на света, да, да трепе някакъв гад <laughs> и лошия, който иска да, да, да убива хората. Е, е сам, сама по себе си идеята, нали, че най-великият бог се занимава с нещо такова... Злободневно и, и, и скучно е интересна, но като е представена така и Джефри Рич е един скучен, милият този велик актьор, дето ние го гледаме с всякакви дори в Карибски пирати 4 е, вот събира танца с не, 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 Той... За... Карибски пирати 4 е тъп, но иначе <laughs> Барбоса е Барбоса, е, е по-яко И е такива са, не, дори хуите елементи са мех, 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 мех. мех, мех. мех. Лошо. Така че ако не сте гледали филма, ви препоръчваме. Да да, го. <сък> да не го гледате! Това е абсолютно разхищение на пари. Сега няма значение а, кой ни е приятел и кой не е. Сега ако филма е зле, защо? Защо да ни мразите? Защо искате да, да се мразите и самите вие, че сте взели такова лошо решение, като да похарчите някакви пари за. Да, да не ни пускат хубави филми. за за Gods of Egypt, да. Или да ни пускат хубави филми, и, или пък ги давате за някаква по-стойност на киноката, например София Филм Фестивал, yeah. където със сигурност ако се кефите на боговете на Египет, там надали ще намерите yeah, някой филм, yeah, yeah. който да ви хареса. Просто... Uh, I'm not saying you're dumb, but you're a different kind of uh, a public. Така. За заключение, елементарен сценарий, елементарна драматургия, кофти изпълнения, Стискаме... изключително а, амбициозен в визуално отношение, но без а, финансово покритие. Някак си не, не... резултата не е не, не идеален, не. Кол колкото би трябвало да бъде. Не. Така че пожелаваме успех на Алекс Прояс в следващото начинание. Дова. Дано не е боговете на Египет. 2. И той искаше, той искаше да сниме Paradise Lost с целя да бъде motion capture и не му даваха пари. Мисля, че след този филм няма да и се да, да му Ма не, по-добре да не се опитва. Да отиде да прави нещо малко черно а, в една стая. Да си върне както може. Е да, както може. Да остави а, големите холивудски. <сък> Добре. А, Subscribe, comment, share и до следващия път с новия епизод на Горя Скънцко.